Сега ще можем да сравним и бухалките им. Чудесна София също така, браво. Единият риск не се получи, но въпреки това впечатлението от композицията е чудесно. Много сложни елементи, много добре хореографски поставени движенията, връзки. Лекото колебание в единия риск. Бухалката беше до нея, просто не се умя да я защипе така сигурно на идея. Се размина, но въпреки това